Здравейте, здравейте! Аз съм Петя, а вие сте с радио на име Радио. Вие сте с предаването Лъзни ръба. Аз съм Петя и съм тук заради вас. Много ви обичам. И тук на гости сега искам да ви разкажа. Имам 3 млади души, които са невероятни, много шарени, така на пръв поглед. Те казват за себе си, че се занимават с музика и ние сега ще разберем за какво точно става въпрос. Да им става лошо. Както си знам, да. Брат ми помня, когато бях малък. Исках бързо да израсне, всички да му уважават. Вървях из улиците и не се притеснявах. Бях убеден, че каквото нося в главата, другите го нямат, но се заблуждавах. Така годинките минаваха. Децата като мен порастваха и от гъмечета ставаха преждевременно пенсионерчета. И не е много след чардачета, пионерчета, всичко вече стаче, не с много, с много повече левчета. Хората от добри и подредени, след всеки изминал ден ставаха към коли, апартаменти по-устремени. Като си мисля, че лукса ще и върни това, което едно време политици от майките и от бащите се взели. Мамиците им идолно пробни схеми. И ето на ся, вече ние трябва да сме големи. От малки лен зрели тревоманчета, през дребни каширани типчета, от крайни кварталчета. То поколението си е едно, брато. И не важи ти кой харесваш, кой не харесваш ся. Пали излизам от стаята, за да се видя съберчецата. Дръгите си оправи, отново съм готин. Не съм киселяка сотен, да мамя хората с рещица потен. Аз просто цената си плащам за другите да се раздавам. И още за моето да съм си годен. Не съм тълпака социално изтормозен. За доста неща за живота в преценката съм си точен. Не съм непорочен, батка, знаеш. Никой не заслужава да отиде, камо ли този пръст соча. Брат ми знаеш и аз опитвам се старам. Всичко ще бъдна встрани да стоя. Понякога ставам, понякога просто не мога да му устоя. Виж, всичко се движи, всичко се променя. Вероятно някой ден смисъл ще придобие. И аз едва като остарея, ако изобщо доживея. И до тогава ще се задоволявам с каквото имам. Ще може и него да го нямам. Ако нещата пресилвам, никой не може да знае кога ще му дойде края. Аз просто картите си играя. Ако нищо не направя, няма да тръгна да обвинявам нито себе си, нито някой друг. Защото всичко е до оцеляване, а не въпрос на лукс и да се правиш на луд. И успеш, знаеш, брат ми, напред и нагоре посоката. По нея всеки си гледа семействата и никой не го е без системата. Кажи здравей на братлетата, на близките хора, приема и бъди опора. Днеска си тук, утре в затвора за някаква куца схема с трева, наречена от обществото дрога за Бога. Съзнавам, че живота ми е на кантар, от как съм се родил, но можел ли съм да избирам дали тук или там, защото знам си го сам. И дори съм озван, но оставам неразправ някъде там. Всеки си гледа, си прави неговото и сам си кове бъдещето. Дал пот на всеки в работата лекото и на хляба мекото, защото не може спреш безпирното. Старите си заминат, идеята, че нещо остава, докато други на тяхно място ще първа света ще опознават. Така е било, така и ще бъде. Няма как да съм в страни да се мръдне, само он е горе мога да се спъне, ако сега вратата ти звънне. Нежна умисъл, смисъл, но не съм се чак тежко ли съм възнесъл, изнесъл чувството изящно, възприемащо, подобаващо, вълнуващо. Търси се прекрасното, не се иска прекаленото, оценява се интересното. Кръговрат в общество, влияние на различно ниво. На моменти задава се въпроса за какво емоции преливат. Хора си отиват, много какво искат и правят, не разбират, душите раздират. Болката
да попиват, намират се как да се ентусизират, висоти покриват, в чашите наливат, продължават да се сдържат, в последствие разбират, следствие откриват и си помагат. Точно там стоят нещата, в сърцевината на откровенията, в междуметията. Позната е темата. И когато ти е тъпо да разчупиш хавата, да го туриш на всички в устата, което ти прече да си правиш нещата. Стъпчи ги на земята и зрени ги с голямата лопата. Проблем след проблем, брат, филма е голям. Нищо не става така, както го искам и го знам. Блъскам си главата, изливам си душата. Единствено спасение намираме в рапа. Случва се, когато всичко наопаки върви, но понякога ти връзва най-големия си ти. Всичко отново, най-тъпо е, когато всичко ти е наготово. Оставаш копеле сурово и не може да се кае, че си пекан. В дадена ситуация си спекан, брат, не искам да сънувам този сън. И излизаш навън и всичко ти е криво. Интересно е, когато е учтиво, но разбираш, иронията е, всичко се срива. Ако има нещо, което бих дал и пожелал на най-близките хора, повече късмет и успивки за сметка на гадната злоба. Едни са тук, други липсват, трети са в затвора, но времето само ще покаже дали от всичко имало е изгода. Важно е не кой кара мотора, кой ще издържи до края коридора. По пътя е допосочено от малко дете до зрял човек с не просто идея и обществено значение, а нещо повече с голямо сърце. Идеи има не една и не две, трябват време, пари, желание, парцали от нас. Това застига с точното послание. С това, братле, да се види и чуе как се всяка дума казана. Стои някой случка за изживяна, но не и забравена, а оставена. Е клечката гибрид на масата и само вас чака да бъде запалена. Нов звук, нов ден и аз впечатлен от възможностите му да промени нещо в мен. От разфърчан тип да стана малко по-подреден, с енергия зареден, нямам проблем. Искам само аз да определям кога, как и какво. Все по-малко да чувам защо, да заменим действието с оправданието. Ако го правим пред то, никой няма право да ни съди. И времето само ще покаже дали или ся ще набъде. Всеки в себе си ще повярва, когато глътне малко вода и види, че няма къде да бяга. И ако може да се пазиш от незгори, се пази. Действаш като трябва да действаш, просто не му мисли. Всеки в себе си ще повярва, когато глътне малко вода и види, че няма къде да бяга. И ето ги двамата потърпевши в държавата, която ги прави да изглеждат смешни. Тя историята се деша ей така, както по живота си нареждаме от дребните неща. Подреждане с лекота, мекота, нареждане на мисълта, с красота за личността. Не знам кой как разбира това, погледалото на часето се поглеждаме понякога. В смисъл, че става дума за музика, лирика, усещане на ритъма, разбира се, включват се и другите. Утрима на листа, влизаме веднага на писта. Мотивацията като я има, разбира се, за това си мисля. При ми се зализва, измисля, кой нотката дава, не знам, за това ще помисля. Кофти факт, брато, но май от някой гледа от нас и преписва, когато човек иска нещо истински, дава всичко от себе си, както трябва, братле, нали? За това даже и така е в любовта. Още всичко е наред, но няма вещи неща, освен че музиката си остава в вечността, за вечността. Нали се сещаш ти, братле, рано сутринта, в 6 сутринта, в вечността, за вечността, музиката. И така е даже и в скейта, защото той е начин на живот, братлета. Чуваш и брат, че тука няма измама и всички трябва да сме наши в тая държава. И заеди кой управля, оцени бели черни на раета, май само хъмнета. Ние пак стоим и се чудим кой ще ни плати тока и нета. Да се лъжим и заблуждаваме, селяци да тесят в чалка дискута и ние кой ще се забавляваме. Имаш малко с другия, ще го разделиш, че утре няма да имаш, че той ще изкари и пак наяден ще заспиш. Да не се събергиш, остави ги чувки презевки, заучени стойки, рабем рабе или ни тъй бе. Или ти си готи
пиеш вино в ръце, ще е ясно, че е. Гледай, брат ми, много да не криваш от пътя и да правиш всяко нещо с любов ударено значение. То просто трябва да трепти вътре в те уче. Тъкай си там квартални постни срещи, в принцип повече от другите не говори. Бъди каше на штрек, ще бържи зара, брат, не му мисли. Колко има и такива, вчера търсиш пари за бира, днеска магазин на баира, а утре знаеш ли може само парите да събира. Батката е всеки да си вярва, всеки в себе си да повярва. Всеки себе си ще повярва, когато глътне малко вода и види, че няма къде да бяга. И ако може да се пазиш от незгори се пази. Действаш като трябва да действаш, просто не му мисли. Всеки себе си ще повярва, когато глътне малко вода и види, че няма къде да бяга. И ето ги двамата потърпевши в държавата, която ги прави да изглеждат смешни. Всеки себе си ще повярва, когато глътне малко вода и види, че няма къде да бяга. И ако може да се пазиш от незгори се пази. Действаш като трябва да действаш, просто не му мисли. Всеки себе си ще повярва, когато глътне малко вода и види, че няма къде да бяга. И ето ги двамата потърпевши в държавата, която ги прави да изглеждат смешни. Всеки себе си ще повярва, когато глътне малко вода и види, че няма къде да бяга. И ако може да се пазиш от незгори се пази. Действаш като трябва да действаш, просто не му мисли. Всеки себе си ще повярва, когато глътне малко вода и види, че няма къде да бяга. И ето ги двамата потърпевши в държавата, която ги прави да изглеждат смешни. Печ се в газа, шва, бав. Колко е безен, ще къде отиваш, ти може да си. Та шака. Смятай какви глупости. И нещо в мен, утре свърчат и да стана малко по-подреден, с енергия зареден, да няма проблеми. Само аз си определям кога, как и какво. Все по-малко да чувам защо и да заменим оправданието с лекарно и ако го правим бръсто. Никой няма да има право да ни се. Как може човек нашите хора, направо не мога да си представиш, такива интелигари, такива глупости, хората с него нямат личен живот, разбира, така нямат Чакай малко, човече, направо полудях. Чакай, секунда само. Чакаме, човек направо ни издържаме пак ти просотията, разбираш ли? Ари, скачай да ходим да пушим, Ари, че не мога да. Ай. Познайте стари истории развъртяни, нови стари запознанства, само определени остават постоянства, общи пиянства, добри моменти прекарани, лошите до някъде забравени, а преживените са здравили. Различни текущи времена изминали, знаците показани след думите изказани, чувства характери на лица изписани, мълчания умислени, решения измислени, хора влюбени, деца усмихнати, ма не радват ме, малките жестове зареждат ме, мислите подреждаме, между редовете превеждаме, не подвеждаме, наравно всичко в нужда разделяме, поделяме от всяко желание, определено вълнение, постигане чрез борба, бълката се всяка бура изгрява слънцето, така че усещаш радостта, човещината в нужда се пробужда, по средата имащи и нямащи, действия и жестове изразяващи, искащи желанията, целта на идеята, в оценката от пръв поглед направена, бива преценката понякога, по външността чете се, отношения изглаждат се, наопаки други заострят се, в крайна сметка спокойствие се иска. Хайде разкажи с усмивка какво те притиска и как те възпитва моменти текущи, нови промени, вълнуващи и нека живота винаги вписва рима на листа. На прага на 2010, да, слушай сега, не говоря, а викам при микрофона, не стричам дали ставам, не питам сега, ще ти кажа как най-лесно ги дигам с хливчица, брат ми, защото съм готин позитивен, всеки път не мирам себе си, бургачето сме деца, щрак бъркам и се зарежда в страни не поглеждам, аз просто гледам да не съжалявам, а да се радвам на дребните неща и на това, че още дишам и живея в тая малка страна, макар и без много пара, и който ме познава знае
Каквото имам да дам, ще дам. Толерант е добър, си ми умея, когато трябва да си премълчавам. Макар и истината знам и често ставам сам и размишлявам си с такова за живота. Какъв съм искал да бъда, какъв съм станал и дали ще осъзная цената в действителност, която плаща за удоволствията си. Преди с хероза съм падал, който ял, който не е с празен стомах е заспал, момента е изтървал и когато е трябвало просто си е стоял и си е блял, а пък мен е брат ми мен вятър ме вял, даже ме овял, нищо аз съм оправно момче и се си намеря пътя да се върна цял, жив, здрав и Бог дал, всяко кукилца надал, защото да е ба, вече пък да от всичко и супер много на моменти си дразни на себе си, защото съм ставал като някакъв чичко, е такъв рутината прави, тя мега много събаря и ти не са хъби ся, не ми обяснявай, защото така съм си го направил, че не съм бил почукал на вратата и тя затвари се отваря споко, нека аз за себе си да знам, какво ме дига, какво ме сваля, на 26 приятел, около 4 години, живота пеш, може и нещо и аз да направя, трябва малко време да мини, защото с гей брат всичко се руши, за да може после наново да се построи, всичко брат ми, отношения, приятелства, всичко е едно, взимане, даване, кой ще бъде първи тя, никой не иска да е последния, наредения, ама лесно няма, всеки в днешно моменти му е трудно и му се налага без да има за какво да гледа гузно, няма как, няма начин, просто с бездействия ти се наредят нещата чудно, всяко ядене ти е вкусно, чай с приса има хора и два живота няма да им стигнат да осъществят мечтите си, а къде си тръгнал ти, навярно където ясно пак шпътуваме в различни коли, какво да ги правиш, човешки съдби, и ако видиш някой в моите поздрави им прати и им кажи, stay up, cool motherfucker, до по-добрите дни, до по-добрите дни, Абе да, тя историята се деше и така, както път за живота си нареждаме от древните неща, подреждани с лекота, мекота, нареждане на мисълта, с красота за личността. Не знам кой как разбира това, погледалото анджесето се поглеждаме понякога. Смисъл става дума за музика, лирика, усещане на ритъма, разбира се, включат се и другите. От рима на листа влизаме веднага на писта. Мотивацията като я има, разбира се си мисля, при ми се залисва и смисля, кой нотката дава не знам, за това ще помисля. Ковчи факт върто, но май някой гледа от нас и преписва, когато човек иска нещо истински, да всичко от себе си, както трябва братле, нали? За това даже и така е в любовта, уж всичко е наред, но няма вечни неща, освен че музиката си остава във вечността за вечността, във вечността за вечността. Страхотни сте, момчета, аз съм влюбена във вас, ако мога така да се изразя. Кажете ми...
Ако има нещо, което бих дал и пожелал на най-близките хора, повече късмет и усмивки за сметка на гадната злоба. Едни са тук, други липсват, трети са в затвора и само времето, брат, ще ти покаже дали от всичко имало е изгода. Важно е не кой кара мотора, кой ще издържи до края коридора. Пътето посочено в малко дете, но зрял човек с не просто идея и обществено значение, а нещо повече с голямо сърце. Цели има не една, не две, трябва време, пари, желание. Бацали от нас това да стига с точното послание. Аре, нека да се чуе, нека да се види как си всяка дума казана, стои по някой случка и живяна, но не и забравена, оставена. Кешката кибрит на масата и само вас чака да бъде запалена. И ето ме, нов звук, нов ден и аз впечатлен от възможностите му да промени нещо в мен. И от разхвърчатив да стана малко по-подреден, с енергия зареден, да нямам проблеми. Само аз си определям кога, как и какво. Все по-малко да чувам защо и да заменим оправданието с действието. И ако го правим, брато, никой няма да има право да ни съди. И след нереално неща, по принцип не обичам да тичам, не говоря вика. И след нереално неща, брат ми няма да му видиш да тичам. И след нереално неща, по принцип не обичам да тичам, не говоря вика. И след нереалните неща, няма да му видиш да тичам. Може би скоро съвсем ще изкръщя пълни аномалии и трагично комични парадокси около нас. Заобиколен съм всеки час и не изпускам всеки подаден пас от бас и дори глас. В пустиня да остана, аз ще зная, че съм казал каквото трябва. Ако не, ще добавя, старая се справя, каквото мога да направя със своята воля. Се воля, психиката боря, признавам понякога глупости да доля. Обичам лятото, вълните полет, спокойствието търся, няма умора да спра, да се турмоза, леко возя, турмото пазя от кипване на вдъхновение, сетивни състояния, в които не говоря, викам, идва ми направо да крещя. Йо! Тук ли сме? Има ли връзка? Да.
Ей, брат ми, виж какъв съм готи разцъка. Да, мара в устата си пъха и пак се надъпва. Ще им да се пъха, ми за какво го прави, не знаеш. Може би е време, просто ми се занимава. От нищо нещо да става, просто е така, да има забава. Ач налива и да пада табана. Да им покажа, се представя как от нищо нещо става. Без много зор да се дава. Да, точно така, точно така. Гледай сега, не съм някой лаче бокук. Звече скубани и якет стяс на шули бокук. Бъркаш ме с друг, не съм си унамерен, го пак наперен. В живота бил съм пръв по-серен, но винаги гледам да бъда пътя верен. Не съм лъжец, не съм ламя, както мога и много така мога и без хрампара. И по пътя до ся, и аз научих някои неща. Приемай хората такива каквито са и виж ли съди света. И ти нямаш право свека да държиш кои са прави, кои не са. Обичай както искаш, те да обичат. Думи с дела на катар, обаче да знаеш, ти си приличат. И тези ден кръслачиво много ги бистрят, че още не ги мисля. Който права вярно се кълне, пръв от нея ще се отрече. Смешен не става, всичко тук е въпрос на влечение и номерации, цели с предназначение. Помежду и лице продължава да е много ясно, братле. И аз стара, каквото не искам на мен да се случи и просто да не го правя. Ще кажеш всеки сам спася, брато, и аз сам ще се спася. Или от типа ще умра, или всичко ще е приказка и ще иска всеки ден да я чета. Да, точно така, всеки ден да я чета. В живота колко мислиш има смисъл и неща. Храна, покрив, майка и баща, шеко повече от това, а? Никой за нищо не ти е длъжен. Тук си нещо да направиш, не да ми бръкаш смутено и да гледаш тъжен. Виждам ще стане, ама повечко хлебец ръжен ще трябва. Майя, слушай мое, слушай качаци, както Пури, Чърчил и Толстой. И не бе брой, ако не наливам, аз просто времето си размивам. Дали или да деградирам, докато се опитвам често да преоперирам. Политици измикя и коли без се пали. На тях обаче ги няма в съдебните зали, защото влизат само тия, които хляба са изяли. Аз сега видях къде живея аз, а къде живееш ти. Нищо ти си готи всеки тиенци, багаж са се картенски. И няма обноски и фрески манекенски. Ей, чек, взимам моите и отивам на почивка. И ще ме гледаш на снимка, как ми правят разтривка. Ти ако искаш подчърка и малко като мишка. Гори изправени се смей на сила и нека римата да не си влиза. Твърде голяма лъжица и не е за твоята уста, момче. Обърка се, не за теб, а за моите френчета. Пиша ги бе, се изтръпванка. И всичко MC не се преструвам такива като тебе каш не съпува. Виж, песните направени с идея вкарани, остават незабравени като махлески хитове, дори и без клипове. Шинческо скачак и правим все възможни шитове с криминални типове, ама повечето от тях сякаш вече ги няма. Всеки се тървеше ябълката да изяде, а тя накрая какво остава цяла. Да, няма измама, няма ала-вала. Все сам тука ще правим фатала. 1, 2, 3, а ти се наведи и надоби. После кой го сторя всички разкажи. Ак се крие край брезняци, брат. Ще го правят до зори, дори и да боле. Ще го правят до зори, дори и да боле. Ще го правят до зори, дори и да боле. Да. Тук са на сбирката. Аха. Кажи ни сега на нас, ти вярваш ли в любовта, Ви? Или всичко е само блян, никой обеща не сбъднати мечти. Сега чакай малко позидни, как една си ще сви. После аз ще го запаля, ще дръпна и ще подам. И оттам нататъка вече не знам. Идвам от раз, тук в нас и MC ли си или само суперлативи си. От раз хващам микрофона в този час, ентусиазирам. Аз съм един от вас, естествено няма да кажа пас. И запалвам следващия фас, димна за беса пред мен. Обаче какво ли му дреме за това, че нямаме проблеми. А който иска ще се докаже и за това, че не му дреме. А твоето бреме къде остана назад? Ти ми кажи, момче, някъде своята история разкажи. Фристайлчето захапвам от раз, два, три и не ме бе въобще. Какво си мислите или не? Има ли значение въобще за това, че си вземаме една индосезация в тая пряка ситуация? Душата ми гори, мозъка ми кърви. Какво искаш ти? Ми кажи. Искрени мисли, чувства и погледи. Искам само спрямо себе си. Нищо повече, нищо друго разбери. Не ми е нужно освен истини. В музиката, в истинските неща намирам спасението, творението. Изкривено е въображението, с чуден характер е момчето. Остава се до морето, а времето чече, изтича, избора въвлича, течение повлича, ритъма насича. Я кажи какво те привлича. Еба ви в батака, кича, все така не ви прилича. Провокативен, активен, скрит тип, ви се смея за истина, милея.
живея в това значение. Виждам, играе роля корифея. Виждам извън материалното. Малко скъпоценно нещо съществено определя радостта, без да бърка в джоба ти искреността. Тук да вае в дълбочина тази душа причинява мозъчна конфузия, от която вече на моменти съвсем ще изпуша. Питам се, в мен ли е грешката или е някъде там по-добре, или аз не знам да оставам сам. Не искам, обичам все нежно до себе си да те притискам. В странни ситуации усещам, че се озовавам. Откровения призовавам, истината в диалог приковавам. От живота в динамиката не се изморявам. Жаждата уторявам, тъпоти не си въобразявам. Те призовавам, хората цена и укорявам. Значението вярвам, че някак се в нуждата ще успея. Нима във време да не пилея. Знам, че изгубена е каузата до някъде, но някъде там е и унази фея. Може би сега не чуваш аз да пея, но по принцип ще ти кажа, че не смея. Тук малко се отнесохме, нека да се върнем към нашото интервю. Кажете ми, момчета, имате ли си приятелки, моля ви? Да, точно така. За момиченцата. С кака Тони, Ники, Радича, Ачката и кучето на Марев. Слушай сега, кратко, точно и ясно. Тя ще го каже сега сама, слушай сега. Сякаш всичко губи смисъл, майка му стара, нали? Понякога аз точно за това си мисля, много е тежко, много е трудно, да, слушай, да. Сякаш вършам се назад, да. Да, чак долу до червения, да, от Технополис. Няма ли нещо да попиташ? Няма ли нещо да попиташ? Нещо ще му попиташ? Да, не издържам да влизам, направо да си кажа, че още щом ти виря нещо в мен се обръща и вече взех да се плаша. Потъпел за ред в любовта, която и двамата знаем. Съвсем не е за мен ненареден пъзъл стои и възможни са в него, знай всякакви величини. Кой да се влюбиш, ще питам някога, избирала ли си? Защото аз не мога, пия пуша и не искам да спирам, за Бога се моля. Щом на сутринта отлепя, вместо теб да видя всичките цветя на тази земя. Игрички глупави не ми се играят, щом гаже искам да те видя. Соките не важат, не значат, тя виша само. Очите сладки, краката гладки, с ръцете предостойни, знай креватните схватки. Е факти, как възможно е човек от красотата плъцка и душевна така обсебен да е. Но колко сме близко, а колко също се сме. Карай направо, ще дойда с теб, където и да е. Хутка въздух и неща да я изпускам, предпочитам от ток. Свободата с лъжица, сам да си я вкусвам. С медали, лайнари, гобнари. На приказките великани съм освани, тях не съм едва ли не разбрали. Пичка си страшна, ама нещо любовта ти отбягва. Сякаш всичко губи смисъл, разбираш сега, да. Шли като ачката и на Манев кучето даже влиза сега, да. Малко ме боли и мене малко ме боли понякога, да. Няма ли нещо да попиташ сега, да. Но къде е любовта сега? Докато се върна в магазина, нас те вика от страх, скриват се под масата, защо така? Хем да се надбе, хем пари да не даде. Приятно ми е, другото го знам по-добре сам, някъде там. Когато имаш нужда, знаеш, може да се обадиш. Цветни и синчиче, случай, че ти подарят от мене, обаче няма да се скатаваш, ще се правиш, че не ме познаваш. Защото живането, драга, е едно, а отношението нещо доста по-стойно. Така че за глупости и принципи на мен не мога ми говориш. Веднъж се слагаш, че после се чудиш как и къде да се скатаваш. Игрички и грани, гашките ти са дани от мене от години назад и видяни. Докъде сега стигна, а сега видяли, да. Точно така. Малко така в пробичката, в накрай прежняците барлогата. Да, нали искаш да си тежка? Да клякат като те видят от респекта, не от насмешка. Да, айде дай прибива сега. Айде дай прибива вече, давай прибива вече. Аз мисля, че грешиш. И аз мисля, че грешиш, знаеш ли? Няма ли нещо да ме попиташ сега в крайна сметка, майка му стара? Втория так, втория куплет. Стига вече, попитай ме нещо, молец. Искам да му попиташ нещо след тая песечка, молец. Няма ли нещо да попиташ? Няма ли нещо да попиташ? Няма да попиташ, сега ли? Няма пак до мен, сега ли? Че кофти, да.
Ама знаеш какво? Аз мога да се намеря. Аз ще се намеря. И се намирам. Нали се? Няма как да е друго яче просто, бейби. Няма как да стане, мами. Заеби ги чичаците, заеби ги далаверките, тънките, за стотинките жълтите. Да, нищо не го изкарах този куплет, бейби. Нищо ще не го изкарах. Те, който трябва да знаеш, знаеш. И аз си го знам. И тия до мене и те знаят. Всеки си прави него учи, бейби. Нали се сещаш? Да, бейби, една актуалната дума сега. Това месец точно така. В кризата, да. И аз знам, че пак ще се оправя, да. Много ясно, че ще се оправя. За всяко падение има възход. За всяко падение има възход, да. 2010, импровизацията върви и не спира, а тя диша. Върви и не спира, диша. Импровизацията, който каквото иска разправя сега. Виждам зелено на светофара, тръгвам в джоба, бъркам и вадя цигара в устата и я слагам и паля на тротуара, крачката ми циганка намаля. Веднага видяла и отдалече има сваля, вика ми врата голяма ти се отваря. Ама камата или ра, ала само на тебе ще призная, момче от джараба, Господ здраве да ти дава. Парата ти от джоба да не пада, 2 дете ще имаш, третото голямо ще става, голяма забава. Виж како не ми се занимава, ама ако искаш пройма прокълни, ама да знаеш мен ни ма уви. Клин изби в очите ма погледни, тежестта поеми отпреща ми, а земи с не се прибери, опитай поспи. И нощем от кошмари се буди, моли за по-добрите дни. Слага усмивка кампара, няма пък да има, нямаше да и там. Защото ако ще ми кайне мед пей, не ми трябва да знам. Като на Street Fighter в живота винаги играя сам, душата си прям. А и сега бате някъде там, хвали една молитва за ме от забравения си храм, за да не стана на улицата някъде там. Че виж ма, аз не бягам по пътя, просто се нося към край. Зум и прави добър да бъде, се старая, крадеца чакал не си призна. Ако оста, аз се набутам тънко без саморазправа. Ще има много да бяга преди да ми стигне, първо ще трябва гони. Господина в сиво с шапка и пагони, много сори. Ако са прома джоби ще изложиш са озори. Ще му дам за едноръките жетони, то ще ми рецитира общи правилници закони. Ако иска са троби, само нали друг път ще ма затвори. Сега разходка ми са хори, имам среща се от Джони. Първо барлога да правим запой, маскирани като клон, защото всички са лоши, а ние сега ще сме добрите герои. И факъм им кам на всички сополи и зобни особи. Усмили се да вляза в моите покои, такова нещо да стане просто не може. Автобус сега движи и прави забой. Има улици, които свършат просто с бетонна стена, на която никога не е късно да бъде разбита нечия глава. Някъде върви света, уж послушна момче,
А виж го сега на 26 и го боли газа за теб, кучето и свекървата. Както и всички в тази страна, ела сега ще сготвя топла храна. Само кажи ми цена, скача в реклама, сяка свалите така. Тъв малко нали римата и почва да се чува в комшията и продължаваме. Ей, не съм свеж, келеш, нали се сеш? Ако вие сте се пекли на запалки, аз съм бил в пеш. Нямах и леш или копнеш. Пъти обратно, ако не знаеш празник, как ще се прибереш? С мак си липеш, с прожектор и всички ти светят в очите. Еди къде си тръгнал с тази свеж? Са коли да замериш и да се правиш на веш. Още не стръгнал, ще се насереш. От въки не мога да се оплетеш. От задачен и недамислен къде да се спреш. Мисли младеж, сам трябва да си избереш. Докато растеш, свеч или на вапа пълнеш. Нямам време да ревеш, всичко е като водовладеш. Ема като стареш ще разбереш. Ей, настани като батко си. И нека хората си мислят, че нямаш принципи. Ти зуми в ушите ги еби, парите прибери пък кривя. Нека по кривя път да си върви. На теб тята боли, просто максима фани и приложи. Не те, а ти тях кази. Своето си наложи и направи. За нека след време от децата ти разбираш ли? Както тук не съм платил ни една чужда сметка. От всичко в живота като си правя бележка. И нямам прическа от години в огледалото не съм се гледал от страх. Какво ще видя от среща? Нямам морал приятели или любов с колежка. Ти си в държавата, ръцете марионетка. На обувките четка. И телефона ми звъни. Стига. Здравейте, драги слушатели на моето предаване, което се нарича Лъсни ръба. Тук при мен са едни млади момчета, само да ви попитам още веднъж. 2010. Добре дошъл сега на крайбрежната барлогата. Да чекнеш импровизацията, да видиш как диша тя. На всеки пожелавам повечко вяра, повечко търпение. Каквото не е видял ще го види. Няма нужда да ги притиска нещата, няма нужда от такива неща. Моля се, не се блъскайте. Живота минава, изтича, ти просто летиш и се спускаш към ад или рай. А душите ни, макар и различните, брат, по едно си приличат по общия край. Да, точно така. Живота минава, изтича, ти просто летиш и се спускаш към ад или рай. А душите ни, макар и различните, брат, по едно си приличат по общия край. Кажи колко ще трябва да живееш толкова добре, да се чувстваш човека, не в железница теле. Нямам предвид да си на някой мамино си чест съвещално състояние, ама поне да имаш малко сърце. Всеки в живота си трябва да засети поне едно дръвче. Пробвай, няма да ти е зле. Вижда се нас, на които богати не сме, но сме за това, че имаме търпение. И каквото ще се случи без разни сценарии, дразги, глупости и планове. Следва дълбоко потапяне, чак до дената, където ще видим на розовото обратното, където приказките нищо не струва, брато. Любов, уважение, приятелство. Ти ако хората не усещаш тебе, няма да те усетят, само остава да питаш защо, що ли? Защото тънка е летвата, по която минаваш и по пътя не винаги може гласа повишаваш. И не веднъж ще се наложи да се премълчаваш, да се съобразяваш. Необходимо ли е да се снишаваш, да се потапеш, което и за мен е равносилно и също означава да се примиря. И рязко да трябва да спра, да намаля, да правя това, което обичам, имам ли възможността. И виж ма сега, кех ми е да си паля и да се шляя, да се мутая без нищо да правя. И нищо от години само това прави и вече не мога да се трая. Хората си ги приемат, такива каквито са и равносметка не търся. Някои са ми помогнали, а други не са. И ко тебе пак са пеша и да вали ма боли газа. Защото брат ми аз нямам неосъществими мечти. Всичко в очите мисли, че те и на който му стиска може за той да провери. И професор да ставам, нямам кой знае какви амбиции. И ако мога да пипна, ще пипна с моите щегли отделна. В живота ще се копче най-високо, ще се цел, защото знам, че мога мамицата му. Света е в моите ръце и всичко е в главата ми, а другото майната му. Човека с куфарчето просветили го. Силата на мисълта и на съзнанието и на това всеки сам да предопределя собствената си съдба. И те оставам сега дълбоко в загадка. Да, рима на листа, всяко сутринта. Живота минава, изтича, ти просто летиш и се спускаш към ад или рай. А душите ни, макар и различните, брат, по едно си приличат по общия край.
точно така. Живота минава и сича, ти просто летиш и се спускаш към ад или рай. А душите ни, макар и различните, брат ми, по едно си приличат. По общия край. Който иска да ме смята за луд, който иска да ме смята за шут, който иска да ме смята за капут. Обаче аз ще ви кажа едно: аз съм просто някой друг. Аз съм просто някой друг. Аз съм просто някъде там. Аз съм просто понякога къде и аз не знам. Но знам, че съм някъде там. Просто знам. И винаги където се намирам, се откривам. Дори и да се губя. Почваме отново новото парче. Голяма ли гъмля? Голяма ли гъмля? Настя пред микрофона. Excusez-moi. Постара. Искам сега да вляза тук. Екстаза. Кой е фри, кой капани крои? Сяд ти, ръката от джоба извади и се спри. Здрасти, кажи на лут не се прави. Горско мнение го остави. Нека всичко бъде открито, за да не изглеждаш свито. Платеното пито, всичко събрано, но в изничен момент шлакитото финито, като питието изпито. Да, но не си тук на куче убито. Слушай, амиго, от ежедневно обикаляне и задачки. На моменти май забравяме, че още живеем и дишаме дори с празни касички. Нима не знаеш, всичко е в съзнанието и двете ни ръчички, те са най-добри от всички. И няма мечти и глупости, има само море с прелетни птички. Защото нали не за всичко ни трябват парички, затова сега ще си редиме стрички. За и против хората, докато не ни достигне умората. И тук отварям скобата. Има такива, дето чакат и просто си искат. Има други неща, те ги правят без дори да мислят. Ако има нещо, което те дразни или те кара да се чувстваш недобре, свиквай отрано, момче, нищо не остава твое притежание. Тук си като на почивка, но не винаги с безплатно ядене, мисли разни глупости, дърсаене. Аре, без тях пътя се направо е, ако не ще го направиме. Сладостта е някъде в човешките сърца, а не в темните неща по пътя по улицата. Мислиш ли, че можеш да отвориш и тази врата? Ако не, поеми рефрена ми ся. Колко грубо от моя страна. Я се скри в морската и да се разходи. Забава си, не ставаш, не разбираш ли? Аре без подробности, чуваш ли филмаци за бърбаци? Общи приказки, сега разбираш ли? Стига глупости, стига глупости. С един стар приятел си говорихме и доказа, че когато си надолу, освен нагоре, другаде да бягаш, нямаш сякаш стигнал дъното веднъж на изходна позиция си. Няма къде да избягаш, нали? Възхода след падение те очаквах. В живота от взето на това се основава. При по-голямо желание, възможността, че няма да избяга. Разбира се, зависи от хората и на кой какво му е в главата. Трети пък ще скуби нападката перата. Ма давай полейката. Споко бе момче, всеки един момент пътя някъде ще отведе. Спирките са много, на коя ще спреш, коя те влече. Само по себе си ще си покаже или накаже, дори да те лъже даже. Това рано или късно точно се разбира. И има поговорки, който както иска да ги подразбира. Хубаво е когато за виновен някой подозираш, но дали е той нещата, който бърква не разбираш. Я се скри в морската и да се разходи. Забава си, не ставаш, не разбираш ли? Аре без подробности, чуваш ли филмаци
за бърбаци. Общи приказки, сега разбираш ли? Стига глупости. Стига глупости. Не се опитвай, някой код не знаеш да усмиваш, по-добре да изчакаш истината ще изплува къде е тя се питаш. Или някой категоризираш, тогава бро, какво остава да се забавляваме? Позитивното в нас трябва да съхраняваме, от последствие освобождаваме да даваме. Различия, приложения на виждания, изкривени твърдения докарат мен до обертвация. Ситуация, дето не знаеш вече какво да мислиш. Защитвам се, реално ли е било това, което е било, или изкуствено създадено същество. Реално за какво? Излишно съвсем за мен изражението фалшиво. Айде стига, всички вече познаваме го. Изгубено вече е доверието. Остава пиенето без мярка с маска, но аз от това съм на страна. Други са моите решения, имам планове да върша и трудно ще свърша. Духа в душата не се свърта, нова схема в идеята завъртва. Няма спирка, мислите оплетени в плитка. И тука развяна в атмосферата е смеха, обща прилика от практика към значения. Пускай топката да се търкаля и римата да плува. Свободата най-много струва, с или без да хортува. Търговеца с конкуренция върху времето, което устройва, минава, опаява всичко си. Има причина за това, стига мрънка. Я се скри в морската и да се разходи. Забава си, не ставаш, не разбираш ли? Айде без подробности, чуваш ли филмаци за бърбаци? Общи приказки, сега разбираш ли? Стига глупости. Стига глупости. Да. Едно, две, три, на посечката. Едно, две, три, сега, да. Човече виж мъкъв съм готин и разцъкан. Мара в устата си пъхам и пак се надъхвам в ушите им да се напъхам. И за какво го правя не знаеш. Може би нямам време и просто ми се занимавам. Нищо нещо да става, когото иска разправя. Да, ама брат ми песента си остава до край. Заебавам каса, такова е каквото е. Въпрос на време е промяна, дали ля имаш се разбере. Последствие ти влага и душа и сърце. Не ни трябва да сме другаде, живи здрави да сме. И как пица праза хилядите спомени, че всяк живот съм живял и те за мен не са забравени. Аз още съм някъде там и сякаш пак пиян между минало и бъдеще, къде точно не знам. Понякога много, понякога сам. За другите твърде прям и често не разбран. Да, ама лесно, няма трудно е на всеки. Не взима то, който трябва. Само лица превзети от някой на заплата на етия. Но те игри мен не ме търсети. Моята схема е малко по-различна. Не етична, не насажда идея типична, а картина прозаична. Прав ми, шот ми писна. Всеки ден готин да съм, а хората да ме гледат така все едно за нещо виновен съм. В битите съм и тръгна, ме не ме е бях. Пак готин ставам от сън и излизам навън. И от мене няма чуеш мрън, а телефона през 5 минути прави сън. Сън, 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 сън. Сън, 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 сън. Сън, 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 сън. Живота е да го живееш, а не да се криеш от него. И няма смисъл да стоиш и да се мълчиш. Никой няма да те чака. Или ще крадеш, или ще си на държавна заплата и майка ти се драга. Виж тази сачката, държавата, която ни кара да изглеждаме и смешница. Имало е зле, ама ще има и още повече. Действия ако няма и всичко просто да минава през двете ни ръце. Да работиш според възможностите си и да взимаш според потребностите си. Да, много хубаво звучи. Всеки е сам на тая земя и сам отговаря за себе си, така че ги заебавам. Ако е речено става пред микрофона, ще си говоря без да ме беквам. И римата и къв ми е фол. Виж бак, с лекота го взимам за воя, защото всичко се крие в главата и мислите ми. Патрицата първо ме правят, постреча действията си и не плача, когато боли. Очите може, но съзнанието ми не спи. Часовника вътре тик-така не спира, да те брои. Да тръгнал съм някъде, брат, и къде точно не знам. Често се случи, тръг много пак съм сам. Някъде там, измежду минало и бъдеще, където всяка сутрин си кам, че няма повече. До вечерта, когато отново пак също се случва се. Под лиги писане, бутилките
час до сутринта записване. Може много да няма, но каквото има го има от сърце. Всеки нещо е дал и не пита пътя де ще отведе. Както и аз не питам каквото имам да дам, го дам и не се стеснявам. На хората ръка подам и от това, че те обратно нямам и да не се притеснявам. Продължавам с вас на вълната съся и не мисля да падаме, ачката ще сипи. Да биеш за момчетата, дето има в интернет и няма никакви от мене за тебе парцала, брато. Не се слушат посмотри сбирки, не надъквам, не съм маняк. За хип-хопа не милея, просто каквото имам да кам, го кам, даже и не пея, не се стремея и не се целея. Да ме слушат всички, аз отгоре се смея, по-скоро ще побелея. Ела, аз сега ще отворя вратата, ти седни до нея, виж в очите моята идея. Класическа музика слушам и не съм фен, не съм зарибен, не съм рап, хип-хоп към мен, поредния решен. Чекай, правя го по лесния начин, по моя начин. За моите си забивам и не искам другите да ме слушат. Много шум, без качат се запушат. Те по-инструментала ще направи, докато другите пишат и слушат. Навреде ще му съметнат и надеждите ще секнат. С малко много става, пък ако не се получава, аз ще остана до края тази забава. С full extreme pulse, но потъва е забрава. Живота е да го живееш, а не да се криеш в него. И няма смисъл да стоиш и да си мълчиш. Никой няма да те чака, или ще крадеш, или ще си на държавна заплата и майка да се драга. Виж тази сачката, държавата, която ни кара да изглеждаме и смешица. Имало е злея мъжи, има и още повече. Действия го няма и всичко просто минава през светени ръце. Да работиш според възможностите си и да взимаш според потребностите си. А много хубаво звучи, всеки е сам на тая земя и само говори за себе си, така че ги заедба. Морих ти приказки и философии. Слабо стоям в сърцето си, слушам, сила е да можеш да го чувстваш. С усмивката позитивното, пасивното разбутваш. От сърце картината да не рисуваш, а любовта за нея рискуваш, намираш, подушваш, вкусваш. Скандално да, понякога заради това пробуждаш. За нея така, не кам, че плюс секса са заменими неща. Всеки чувства по различен начин това. Разбира се, в живота върлуват и много други лица. И понеже писна ми от заблудени, като коне с капат се гледат вече изумени. Не кам имена, но се чудят те, какви са ги заплели. Всеки вкусва от това, стига бе, а приятели гътна и гледате нещата и от другата страна, където блика извора на чудесията. Малкото очакваното, подесе на котоката, римата на хартията. Дали ще има включване от госпожицата с цитата, ами критиката, разбира се, по-леката, защото знаем бе къде хенд за леката. Къде? Рано сутринта ще кедзаш, бе няма да стане това, защото тук и много други много работи, на листа. Сега започваме. Защото от снощи се опитваме да правим това, което трябва. Мотивацията в нас си остава точно така. Разбира се, леко чек зимата братле, 50 и ясно. Кръвредняци на роята, рима на листа. А вие вица всъщност знаете ли го за двете крави? Дете срещнали две крави, една бяла, една червена и бялата казва мъ, пък червената мъ, мен. Сега, тука няма чашки, няма смях, няма всичко в очите е прах. Мразин ли си брат ми, аз се изпрах. Очите си отворих и разбрах. Направи и ти така, просто си пусни мисълта и нека спре някъде между втората и първата, където ще чакам съберчетата да ти покажа проулката. Вземи си лупата и докато ти пада чуката, на другите ще кажа споко момци, ако искате трака спрете. Без това никога не бил пускали да беше, нямаш да разберете. Ай ся, местата си сменете и в комплекс купчете, задружно кажете не сме такива, за каквито са правим, затова ни треперят ръцете. На куция кон съм къси носете, не се сърдете, шмаки като ви наричам, ами нещо направете. Ролята пада, излага изненада.
да чиста карта, силен гост на масата слага. Развитието във времето с ходове изградени се прилага. Правилата ти идват на главата и тогава маската не ти приляга. Истина в действия се влага и няма измама. Магия разпространява, баба Яга лети над сънищата ти. Състояга нов ден на сутринта, нови допълнения, открития, откровения, отражения на личността от всяка страна. Браво за идеята, на която държа на всяка цена. Точно там е смисъла, за който аз живея, и нещата, които милея, подредени в пъзела. Права здраво възела, закачам те леко с гъдела. Знам, защото в очите винаги съм прям и няма ся да ви дам зазян. Гледам в небето и не виждам таван. Мисля си сам, бягам някъде там. Това аз съм или е блян. Знам, защото в очите винаги съм прям и ся няма зазян да ви дам. Гледам в небето и не виждам таван. Мисля ли си съм сам, бягам някъде там. Това аз ли съм или е блян. За мене нека няма значение, в мистерия забулена някъде там. В лицето някой си самозван, песичката какво се пее аз знам. Но ти знаеш ли принципи над материя, брат ми, ама ти това май не го правиш. Гледам вкъщи стоиш, не спиш, планове на празни кроиш. Но всички знаем, че няма да ги осъществиш. Виж, излишно се потиш, пердиш, опитай да поспиш. Докато аз едни мои се скирам, в хора в друго не инвестирам и няма начин да фалирам. Ще се прибера, когато сам си реша, когато свърши партито и вече не мога да вървя. Ще се почеша по лявата ръка и на място ще си направя прецеката и чека фатката. Дали ще се пробвам сега или ще правя сделката с дявола, ако от реката се примиря с заплатката. Отговора е сега е чаката. Имаш ли смелостта да бръкнеш и да провериш, да бръкнеш и да провериш, да бръкнеш и да провериш? Тайни излизат наяве, личи си какво се нави. Аз спомени бъркат в стари рани, остават истини приковани, тъкат емоции във всички вени. Характерът тежи на своето място, много ясно, прясно, думи казани на място, бясно. Няма нищо случайно измежду другото, а кога къде намираш благото. Общото в отношението, вещото, съцветното понятие, възприятие, лечение, правилно поведение, подкрепата от откровение, изразена е, чудо се, разбираш ли ме ти въобще или съвсем не. До тогава, до когато кажа се, с мен свърши се, с мен свърши се, с мен свърши се, с мен свърши се. Знам, защото в очите винаги съм прям и няма ся да ви дам зазян. Гледам в небето и не виждам таван. Мисля ли си сам, бягам някъде там. Това аз съм или е блян. Знам, защото в очите винаги съм прям и ся няма зазян да ви дам. Гледам в небето и не виждам таван. Мисля ли си съм сам, бягам някъде там. Това аз ли съм или е блян. Знам, защото в очите винаги съм прям и няма ся да ви дам зазян. Гледам в небето и не виждам таван. Мисля ли си сам, бягам някъде там. Това аз съм или е блян. Знам, защото в очите винаги съм прям и ся няма зазян да ви дам. Гледам в небето и не виждам таван. Мисля ли си съм сам, бягам някъде там. Това аз ли съм или е блян? От дете до съсухренчичко. Като в песен минава всичко и накрая ни следа остава ни нищо. Човек да почне да се пита цинично. На света няма нищо прилично, аз за какво се държа тогава етично? Обе,
Нищо лично, нали? Да ме просто не ми е кеф да живея заобиколен от хора в очите с злоба, дед гледат се да има някой по-нареден. И почвам да се питам, човек, така ли е скроен всеки или има някакъв проблем в това, което се прави всеки ден? Сега, от всякъде си, който бяга, винаги му остава вкус гаден, в който трудно се забравя. Внимавай в дупка, която много лесно се пада. Така е, човек когато играе много игри, на много се дели и често забравя себе си в опитите си да впечатле. Нали? Пак толкова игри безмислени. Аз или егото, кой сега ще победи? Не знам, ти виждаш ли? А ти, аче, вземи сега сви, на здраве вдигни и кажи, нека вдигнем и да си пожелаем, да внимаваме какво си пожелаваме. Защото никога не мога да знаеме в този живот, взет като назаеме. И в нещо вярваме или на празно си говорим това, което само ние си мислим, че знаем. Здравейте, здравейте, слушатели на Радио! Аз съм Петя и съм вашата водеща на предаването Лъзни ръба. Тук при мен има и млади момчета, много са симпатични. Те са 3 на брой. Тяхната група или тяхното крю се нарича... Вътре в темата. Ей, бейби. Ей, чек. Ей, бейби. Остави дъртата сте ненадарени. Имаш също от неща. Истински в пъти по-големи. Аз за тебе, ти на мен. Истинска любовна игра, а не във заигравка до време. Ей, бейби. Остави дъртата сте ненадарени. Имаш също от неща. Истински в пъти по-големи. Аз за тебе, ти на мен. Истинска любовна игра, а не в заигравка до време. Ще маме, що гледаш така с очишките празни? Ще кажеш, имаш нужда някои две думи да хвърли за чертите ти прекрасни. Здрасти, не се познаваме, но вече се виждам с теб към най-близките красти. Момиче такова перфектно скроено ме кара да се чувствам някак леко смутено. Камера скрита няма, тук нещо наредено. Улицата празна, кажеш нямаш приятел, вказвам веднага усмивката мазна. И още повече почвам се блазна. Вече всичко опада, къде съм тръгнал, ко съм щял да правя. Аз ще взема да забравя, може виж очишките златки, ръцете гладки с краката предостойни, знай криватните схватки бах ти. Кой ще ги остави, ма са ромилите са били с шматки или някой дет много ги знае, ако те докопам аз обаче после няма има бай. Оня горе знае, че когато искам нещо, искам го като малко до детенци, такова плачето изглеждащо смешно. Ей, бейби, ако заре ми върже няма да има никакви проблеми, само леко наложни промени. Ако пушиш, че пушиш глави големи, ячката даже ще вземе китайско плюс бутилка вино, за да няма опция в леглото, после да ни е горшиво. От кога мечтаеш, така как те в квартала се хваля, слушай батко ще си яка ти разправя, че красотата ти на тебе с нищо друго не мога да се сравнява. На червения мезонече, пък ако не си на мулт, има и видичка жена моя вече. Тихо спокойно местенце и няма кой ти свети свенече. Виж бебче, игрички не ми си играят, по принцип бавам ключета, които сами се оправят. Виждам ти си такав, очичките ти издават и нямаш представа какъв пауър ми дава. Комбинация веднага си пасва, ръка в твоята се срасва и хормона от едната в другата глава някъде да влиза си скоро сбясна. Нима и схемата вече си стана ясна. Схемата вече тук, да, бейби. Остави дъртата сте ненадарени, имаш нужда от неща и се ски в пъти по-големи. Аз съм тебе, ти на мене. Истинска любовна игра, а не в заигравка до време, бейби. Остави дъртата сте глупаци ненадарени, ти имаш нужда от истински неща в пъти по-големи. Аз на тебе, ти на мене.
Истинска любовна игра, а не игра като време. Не се опитвай вътре даже да гледаш зоно или нещо подобно. Важното е, че музиката става нещо вековно. Да, и разглеждаме, откриваме, споделяме подробно, за да бъде на всичките удобно. Сеженката сме си хванали, просто е така нашата вълна, за да изкараме текстовете на повърхността от дълбочина. Разкрепостената история, не ми се слуша някаква измислена пародия, както чето избухва с внушителна еуфория. Скип запечатан мозъка и от планетата Плутония. Гимназист даже ги е учил в тази категория. Други се наказват пак от чалгаската колония, където тарани забъркват се с този онзия. Лъкачин, подпомогната с дим, зелен, откровен съм с хората, които са до мен. Отпусти си и съм сигурен, че ще се разберем. Чувствай се като вас, госта нека бъда аз. Бъди това, което си, всичко гладко върви, живота ще се нареди. Аз съм там, където си и ти, разкажи за твоя филм. Има ли такъв или е бил? Всеки си го знае, прави това, което сам си е решил. От всяка следваща така съм се променил и може да си каже, че с нея вече съм бил. Ей, бейби, постави дъртата се ненадарени. Имаш нужда от неща, истински в пъти по-големи. Аз с тебе, ти на мен. Истинска любовна игра, а не в заигравка до време. Ей, бейби, постави дъртата се ненадарени. Имаш нужда от неща, истински в пъти по-големи. Аз с тебе, ти на мене. Истинска любовна игра, а не в заигравка до време. Да. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Да. 1, 2, 3. Да. Слушай бе, ей, султана на Брюне, прибери ги те сърце малко и стани нормално. Ще бъде жалко да те прасат анално, докато опит ти правиш да гледаш фатално. С поведение нахално, цай си в мука, кожено яки брада, на нея зъбини с самообразначка черта и дънки в газа. Шпрапи ти си направо звездата от на проектантска група. Да ти бъгна левче или да го прибера. И кай който е излуга, че като се мъкнеш така си много вървежен. Често доста си смешен, това ще е пътя напречен. Да няма ляв прав глава, че и накрая и 10. 2+2, знаеш колко е моето момче? Не знаеш, ми ще се видим на есен. Що си елементарен и смешен. Да не говорим сега, че ти нищо не можеш и за нищо не те бива. Е много да ти върже някой 13 годишна фива. Годите гели въртиш и центро от лято до зима. Давай, той баща ти да дава, явно много има. Наприца серия му стига и това тежка заблуда. Влязла нашата Мария, едва ли не газа и бъркал и хората много ги е вече. Той карал певеше. По-добре се прибирай някой да не те завлече, че после майка ти ще реве. Виж за какво си гъмне и как ти те е срам ме. В живота сам нищо да не си свършил и да се мислиш и живяваш много голям ме. Мисля гранска, да, спилешко сърце. Виж за какво приличаш на торба с лайна. Намери си работа и стига чака на готова пара. Да, Рум, нищо няма тая земя. Баща ти те ли научи на тези неща? Виж се сега, да. Живота ни минава, а да след него нещо остава. Живота минава, изтича, а ти просто летиш и се спускаш. Към ад или рай? А душите ни, брат ми, макар и различни, те по какво се приличат? Общия край. Да, живота минава и изтича, а ти просто летиш и се спускаш. Към ад или рай? А душите ни, макар и различни, те, брат ми, по какво се приличат? Общия край, общия край, да. Живота минава и изтича, ти просто летиш и се спускаш. Към ад или рай? А душите ни, макар и различни, те, брат ми, по какво се приличат? Общия край, общия край. Живота ни минава и изтича, а ти просто летиш и се спускаш. Към ад или рай? А душите ни, макар и различните, брат ми, по какво се приличат? Колко ще ти трябва да живееш, толкова добре да се чувстваш човека. Не в железница теле и нямам предвид да си на някой мамино синче. С завещано състояние, поне да имаш малко сърце. Виж, всеки в живота си трябва
трябва да засади поне едно дръвче и пробвай, няма да ти е зле. Вижте нас сега, накита богати не сме, но сме дари това, че имаме търпение и каквото ще се случи, ще се стои на момента, без сценарий, планове. Следва дълбоко потапяне, чак до дъната, където ще видим я розовото обратното, където приказките нищо не значат, брато, любов, уважение, приятелство. Ти ако не усещаш хората, тебе няма начин да те усетиш, ти остава само да питаш защо, защо ли, защото тънка е и летвата, по която минаваш и по пътя не винаги може глас да повишаваш. На моменти ще трябва да се съобразяваш, да намаляш, да се укротяваш, необходимо ли е да се снишаваш, да се потапяш. Да, брато, отвътре човек не трябва да гледа дословно или нещо подобно. Точно така. Важното е, че музиката остава нещо вековно, която откриваме, споделяме подробно, за да бъде на всичките удобно. Свеженката сме си хванали, просто е така нашата вълна, за да изкараме текстовете от дълбочина, ко повърхността, разкрепостената история. Не ми се слуша някаква измислена пародия, как печето избухва с някаква внушителна еуфория. Сгиб запечатан мозъка и от планетата Плутония. Гимназист даже ги е учил в тази категория. Други тук пък наказват към чалгарската колония, където цуцурани, путарани се забърка с този онзия. Живота минава и си, че ти просто летиш, се спускаш към ад или рая. Душите ни, макар и различните, брат, по какво се прилича? По общия край, да, живота минава и си, че ти просто летиш, се спускаш към ад или рая. Душите ни, макар и различните, брат, по какво се прилича? По общия край. Виж ме кеф ме сега да си паде и да се шляе самота. Нищо от години само това прави, не виждам края, ама поне се стара. Хората си ги прием, такива каквито са. Равносметка не търся и не държа. Някои са ми помагали, а други не са. Нищо като тебе, аз пак ходя пеша и навънка вали има боли гъса. Брат, защото нямам неосъществими мечти. Всичко в очите ми се чете и ако постиска може да дойде да провери. И професор да ставам, някой знае какви амбиции. И ако мога да пипнеш и пипнеш в моите ще го делна. В живота ще се вкопче най-високо ще се целна, защото знам, че мога мамицата му. Света е мой, всичко е в главата ми, а другото майната му. Човекът с коверчето, проследи ли го? Силата на мисълта и на съзнанието, но това всеки сам да предопределя собствената си съдба и те оставам сега дълбоко в загадката. Неприливи и отливи, всеки ден на пясъка седи и гледам вече изморен. От слънцето на пеко хванах силен ден. Чакам вълната, за да бъда осмирен. Да, разбира се, хареса ми, когато пича има до мен. А понякога не, че не съм олигофрен. От среднощната еуфория запленен съм, мъглен съм такъв, дъпа, даже не ми е за първи път. Дъвча дъвка пръв, дъпча дъвката пръв. Живота минава и си, че ти просто летиш, ще се спускаш към ад или рай. Душите ти, макар и различните, брат, по какво се прилича? По общия край, по общия край. Живота минава и си, че ти просто летиш, ще се спускаш към ад или рай. Душите ти, макар и различните, брат, по какво се прилича? Точно така, по общия край. Живота минава и си, че ти просто летиш, ще се спускаш към ад или рай. Душите ти, макар и различните, брат, по какво се прилича? По общия край, по общия край. И си ти просто летиш, ще се спускаш към ад или рай. Душите ни, макар и различните, брат, по какво се прилича сега? По общия край. Живота минава и си, а ти просто летиш, ще се спускаш към ад или рай. Душите ни, макар и различните, брат, по какво се приличат сега? По общия край. Живота минава и си, ти просто летиш, ще се спускаш към ад или рай. Душите ни, макар и различните, брат, по какво се приличат сега? По общия край, по общия край. Живота минава и излича, а ти просто летиш, се спускаш към ад или рай. Душите ни, макар и различните, брат, по какво се приличат сега? По общия край. Живота минава и излича, ти просто летиш, се спускаш към ад или рай. Душите ни, макар и различните, брат, по какво се приличат сега? По общия край. Живота минава и излича, ти просто летиш, се спускаш към ад или рай. Душите ни, макар и различните, брат, по какво се приличат сега? Кажи ни сега. По общия край. точно така, 2010. В нашата барлога, на нашата поста, на нашата територия. Точно така, страни от заигравката и схемата и тригата.
Ще мога ли вече да съм глас песента? Ще мога ли вече да не те възкрила? Ще мога ли, кажи, а трябва ли? Ще мога ли вече да съм глас песента? Ще мога ли вече да не те възкрила? Ще мога ли, кажи, а трябва ли?